един случай. Хенри Форд, основател на тая могъща империя. Питат го приятели. Събрали се така. Каза, как стана милиардер? Той каза, ще ви кажа. Бях в началото, вика, един обикновен работник. И жена ми постоянно ми набиваше в главата, че съм никадърен, че виж, комшиите си купили това, купили си оно, и пък ние нямаме, нали, кой знае какво. И аз казах, се амбицирах. И тогава ми хрумна, вика, този. Измислях този двигател, направих една фабрика, втора, трета, четвърта. И вече съответно. Кажи какво иска жена. Ето това, това, това. Давам. Обаче тя си е недоволна. И накрая, казвам, бе, аз що не взема да стана един милиардер? И станах. И пауза. И приятеля му пита. И? Какво стана? Успя ли, вика? Не, вика. Провалих се. Не успях, вика, да задоволя всичките и желания. Провалих се. Така че, ако човек остане на това ниво, на ниво желание, той е обречен. Той ще си умре нещастен, каквото и да има, каквото и да иска. И една история да ви разкажа за Диоген. Александър Македонски, като влязал в Атина, чул за Диоген, че имал някакъв много особен мъж. И казал, бе, я да отида да го видя. Попитал тук там, и казал, там на брега на реката е. Отива Диоген, чисто гол, лежал така и се наслаждавал на слънцето. Той чул, че идва някой, но стоял с затворени очи. Идва Александър Велики до него и той, без да го погледне, казва, не та знам кой си, но се дръпни, не ми отнемай това, което не можеш да ми дадеш. Македонски се казал, няма такова нещо, което аз не мога да ти дам. Той го погледна и казал, дръпни се, пречиш ми, не можеш да ми даде слънцето. А пък Македонски бил облечен целия в златни доспехи. И много впечатлен от него, той казал, наблюдавам те, Диогене, какво блаженно изражение имаш, а пък си гол, нямаш нищо. Как вика го постигна? Диоген му казал, не винаги е било така. Някога и аз имах нещо. Имах паничка, вика, с която просех. Обаче, вечерно време, като си легнах, се чудех как да я затисна, някой друг просех да не ми я открадне. И един ден, виждаш, каза и това куче, дето лежи тука. То каза, е най-големия ми учител. Гледам аз, кучето пи направо така вода от реката. И си викам, абе, Диогене, ако кучето може без нищо, на тебе защо ти е тъс паничка? И хвърлях, вика, паничката. И от тогава, вика, ай така живее и съм блажен. Много впечатлен тогава Македонски му казал, она е знаменита фраза, ако не бях се родил Александър Велики, щях да искам да съм се родил Диоген. При което обаче Диоген би трябвало да се почувства поласкан, но той му казал, говориш глупости. Ако искаш да си като мене, блажен, нищо не ти пречи. Ето към място има покрай мене, лягай и се наслаждавай. Но тогава Диоген му казал, Македонски му казал, не, аз сега имам мисия. Аз съм тръгнал да завладявам света. Но ти давам мъжката си дума, аз държа на думата си. Когато свърши мисията ми, аз ще дойда тук, до тебе и ще бъда. Диоген му казал, заблуждава се. Първо, никой не е успял да завладее света. Ти също ще се провалиш. Но дори да допуснем, че ще го завладееш, пак няма да дойдеш, защото тогава ще кажеш, о, аз толкова много съм инвестирал като бизнесмен, толкова много, за да завладея света. Нямам време аз да седна и да стоя до тебе. Така че, вика, заблуждава се. Но Македонски му казва, не, аз ще дойда. И тръгнал.
Станало така, че след 10 години в един и същи ден умират и Александър Македонски, Диоген. Диоген на 93, Македонски на 33. И са срещнали на брега на реката, която разделяла живота от смъртта. И влезли да я преминават, да отидат в срещния бряг, в отвъдното. Напред вървял Диоген. На 10 метра след него, Македонски. Диоген пак си бил гол, както винаги. Но Александър се погледнал и той бил гол. И му станало много неловко, така и засмял се така, с един фалшив смях. Обърнал се Диоген и го питал, защо се смееш? Смея се, вика, защото това, вика, е голямо съвпадение. В един и същи ден император и просек да минават заедно реката. Към смъртта да отиват. Диоген му казал, да, прав си. Наистина, това едва ли някога се случи. В един и същи ден и просек, и император да пресичат реката. Само в едно нещо каза, грешиш. Не знаеш, казва, кой е императора и кой е просека. Императора винаги върви пръв. Обърнал се и продължил. Та, ако човек живее до второ ниво, той просто никога няма да разбере, че има трето ниво на потребности. А това е потребността на духа да обичаме и да творим. Това всъщност е една потребност, защото само който обича, може да твори. И че обичата винаги е творяща. Когато дори едно цвете подариш на жената, която обичаш, това е сътворяване на отношение. По творчество не се разбира правене на картини, на скулптури, на сгради. Целият живот е творчество. И това е наша основна жизнена потребност. Защото моето скромно определение за смисъла на човешкия живот е това. Ние сме създания, създадени да създават. Ние сме творения, сътворени за да творят. Ние сме творения на пръв план на нашите родители. Те са творения на тази общност от хора, а в крайна сметка те са творения на човечество, а човечеството е творение на природата. Творчеството е заложено в гените ни. И ако човек не обича и не твори, живота му е празен. Ако човек осъзнае това нещо и независимо дали отглежда краставици или прави небостъргачи, но го прави не от тука, а го прави от тука, живота му е пълен. Без значение какво ще стане утре или 12-та или 32-та година. Защото един пълен миг изживян е равен на вечността.